да го излекуваме, прво треба магијата, демона да го искараме од теб, заштото тој е на креатин, на мечкин камен. Значи, вашиот демон е горе многу на мечкин камен. Знаеш ли каде се намира мечкин камен? Не може всеки там да ходи. И тој взима креатин, значи креатин по 4-5 грама взима. А ако вземе стероид, готова си, ќе паднеш на мртна постела. Знаеш ли какво е смртоносна постела? В кревета като мртва ще лежиш. Заштото сега треба да го спреме да не взима стероиди. Значи стероид никако. Само на креатин да остане и од креатин ще го однесиме на протеини и од протеини на вода. И когато ќе пиеш вода, ти в тоалетната ще го искараш од пикоч. Сега завртете се кам прозореца завртете се. Три пъти с ръката на зида. Браво, браво. Сега ќе го промениме аудито на бензин. Значи ќе правиш бум, па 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 па. Бум, па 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 па. Ајде. Правите цело време така докато не ви кажам стоп. Цяло време правите така. Газ. Ама въртете се в круг въртете се. О, попе, голям ти е, цъкаме до 1 милион. О, попе, голям ти е. О, попе, върти се, бе, жена, върти се натам. О, попе, голям ти. О, попе, голям ти. О, попе, голям ти. О, попе, голям ти. По-гласно. Голям ти е. О, попе, голям ти. Мамо, бягай. О, попе, голям ти. О, попе, голям ти. О, попе, голям ти. О, попе, голям ти е. О, попе, голям ти е. Направо лошо ми е вече, не мога. Да, знам, защото демонът вече се изморява. Още малко ќе го изкараме. Дали се чувствувате по-свободна, малко като релаксирана? Направо се чувствам изтощена. Да, защото аз се биям с него. Вземите сега, напите се 2 чаши вода. Ставайте. Добре, Катя. Сега ходите в туалет. Сега ходите в туалет. Дали ви идва да се пикаете в момента? Малко. Да. Ходиш в туалет, вземи ме и мене, но не показваш където пикаеш, ще си показваш само лицето и аз трябва да чуям какво става. Без да се страмете, пазите само да не... Сега пикай директно във водата долу. Айде. Да чуям. Вау. Голям притисок. Вау. Зъбите му паднаja на демона във водата. Усещаш ли като да те гризна нещо отдолу? Извинявам се, само питам. Малко. Като да те гризна някой, така ли? Да, на демона зъбите ги изваде отдолу. Не се плашите, без страх. Значи това е демона. Можете и да се насерете, ако искате. Не. Добре. Всички респект в коментари, ще ви блокирам от... Избришете се сега, подмите се. Оставете телефона и подмитат си се, слободно от пота, подмитат си се. Отдолу се подмиете, мирише ти. Пускам надолу.
От мечкин камък се пускам надолу. От мечкин камък се пускам надолу. Мечкин камък се Не го пускам пипаме, надолу. бе, Кентауро! Какво правиш, бе, Кентауро? Па! Пусти телефона! Мамо, Дале, да излекувам какво направи. Айде, затваряш очите и те дале, Кентауро малкия. Айде! Не! Не, бе, Кентауро, не, бе! Не бе, мамо, бега тука! Респект, пишвайте да вебам. Респект всички! Айде, затваряш очите и продължаваме. Ама не с телефона да се превъртваш, бе. Ало, остави го телефона някъде. И сега казваш, от мечкин камен се пускам надолу и се превъртваш на другата страна и пак назад. От мечкин камен се пускам надолу и на другата, така, и пак назад, така. Ама с затворени очи. Надолу. От мечкин камък се спускам надолу. От мечкин камък се спускам надолу. От мечкин камък се спускам надолу. Когато искате да победи Кристиано, погледнете ме само. Дали можете да направите така? Значи стойте на място, защото го избрахте Кристиано. Значи стойте на място и само скакате и... Така. Не, ама не трябва да се смейте, значи бъдете сериозни. Значи скокайте така 3 пъти, значи... Така. Добре. Още 2 пъти. Охо, добро. Още един път.